Така, над столицата и други родни градове зачестиха появите на НЛО. Миналата седмица за това ни осведоми Стандарт, последван от други вестници. 3 впечатляващи червени кълба били запечатани на снимка от гражданин, живущ в квартал Красна поляна. Месеци преди това подобно съобщение дойде от квартал Младост 1, от Кърджали също. Оказва се, че доста популярни българи също са се срещали с НЛО. 3 от тях са тук сега. Поп-звездите Панайот Панайотов и Христо Кидиков, които все още греят със своя светлина народния арт на Босклон, както и на угасващата актриса Латинка Петрова. Променя ли срещата с НЛО? И към какво тласка тази промяна? Чуйте ги. Той е идолът на младите хора у нас през 80-те, а прословутото «Цъкни вефа да чуем кидика» и до днес е любима фраза на съгражданите му от родния Пловдив. Талантът му е отличен с голямата награда на Златния Орфей през 76-та година, а 94-та печели мелодия на годината. Изкушен е от високите скорости както на пътя, така и в живота. За него никоя любов не е последна. Има зад гърба си 3 брака, 2 книги и 2 срещи с извънземни, като за последната твърди, че му е спасила живота. Силно вярва, че няма човек, който да е безгрешен, но има Бог, който прощава. Затова визитната картичка на Христо Кидиков и до днес е рефренът «Хей, живот, здравей, здравей!». Момчето, който говори с морето, е родено в Айтос, но се смята за сливналия. В младежките си години е най-големият разбивач на женски сърца в града на сините камъни и не случайно. Възпитан, интелигентен, голям чаровник, Зодия Овен. Завършва музикалната академия в София през 76-та година, след което на 2 пъти печели Златния Орфей. През 94-та издава култовия си албум «Шопкиня», вдъхновен от голямата любов, жена му Емилия, с която са заедно вече 28 години. Това обаче не му пречи да превърне в шлагери и дозина песни, носещи женски имена, просто защото е ценител на красотата. Но той е любопитен и за света наоколо, пълен с тайни, конспирации и извънземен разум. Той е Панайот Панайотов. Латинка Петрова е от стар род преселници от Прилеп. Една от най-добрите комедийни актриси и това публиката го знае много преди да се появи в хитовите реклами по телевизията. Тя е сред звездите на сатирата от края на миналия век, която приятелите наричат просто Лоти. Обича да разсмива, но и да обсъжда теми за смисъла на човешкия живот, прераждането, ролята ни на земята и силата на съдбата. Поглеждането в себе си дължи на срещите си с петричката пророчица Ванга, които винаги се оказват решаващи в живота й. Дали е такава и тази с НЛО? Сега, ето ги тук при мен моите много симпатични гости. Христо Кидиков, Панайот Панайотов, Латинка Петрова. Здравейте! Здравейте! Вярвахте ли на това, че НЛО са зачестили над България? Ние имаме една история, струва ми се, по този повод. Имаме ли? Трябваше да имаме една история по повод на НЛО-то в Красна поляна. Колеги от пулта за управление, чувате ли ме? Браво! Няма ли сме били такава история? Ще измисляме. Аз съм казала да се направи тази история, но понеже никой не си води записки, се случат такива дивоти. Няма чуваемост. Няма чуваемост. Ето с премиера има чуваемост, с пулта за управление на НАСА няма чуваемост. Ще се наказваме. Виж какво, ще се самонаказваме, това са съвсем други работи. Дайте сега да си говорим. Красно село, 3 червени летящи кълба. Онзи ден във вестница беше публикувано това съобщение. От Младост 1, от Кърджали, напоследък зачестяват появите. Вярвате ли им или не? Аз много вярвам. Нека Христо Кидиков. Да, аз много вярвам. В кое? В това, че напоследък са ни посетили? Зачестяват, да. Това сега нека да го свържем с от няколко години се заговори много за календара на маите, с края на света. Да, даже се изхъби темата. Изхъби се и темата, да. Обаче аз мисля, че тези зачестявания се дължат именно на това, че нещо ще се случи. Дали ще е тази година или следващата година, но много скоро нещо ще се случи. Какво? Ами аз мисля, те ще кацнат, ние ще отидем при тях. Сега, това е много спорно да се мисли, да мислим, че те са само в други галактики, че идват. Те може да са и между нас. В тези паралелни светове, които съществуват, може да са и те като нас материални хора, и ние
обаче нямаме сила да ги видим все още. Нямаме сетива, не можем да ги разпознаем. Да, не можем да ги разпознаем. Че ние добрите хора не разпознаваме помежду си. Да, има нещо такова. Просто ужас. Добре, Панайоте, как се осъществи вашата първа среща с НЛО? Среща от първи вид, нали, отдалече. Как да кажа дали е среща? Всъщност аз физически не съм ги видял тия. За мен те са летящи чини. Така, сигурен съм това нещо. Аз съм виждал само светлинни тела, които летат на небето, и то нощно време, естествено. Там, където е нашата вила, не е далече от Царичина. Това е много особен район, навярно знаете, сте чували. Какво е ударение Царичина? Царичина се вика. Да. При вас му казват Царичина от Цар. Може? Отде да знам. Аз съм от района там. И така ли е правилно? Царичина се казва. Царичинската дупка, която е заровена отдавна. Моят режисьор също наблизо живее до Царичина и току-що потвърди, че е Царичина. Ами, няма да се казва. И какво, и какво в района на Царичина? Там имаме вила с моето семейство и много често, нощно време, има летящи тела, светлини. Трябва да ви кажа, че е изумителното това, което аз ги виждам само много кратко, за миг или два. Но траекторията, която те описват, противоречи на всякакви земни измерения. Те летат нагоре, надолу летат, под прав ъгъл. И естествено много бързо. А кога за първи път ви се случи да наблюдавате такова явление? Много отдавна. Аз вече съм свикнал, като съм на вилата в района, нощно време, когато ставам по-късно, сутрин много рано, летящите тела, които... Ма те си летат така? Естествено. Ма верно. Да минава някакъв маршрут на техния Wizz Air, примерно, или нещо такова. Да. Аз подозирам, че въпросът е много по-сериозен, обаче, доколкото знам, сценарий е много кратък и Не е кратък, имаме си време. Защо? Летящите чини са факт. Те са действителност, която... А заснемате ли ги вие по някакъв? Не, нямам никакви... Не се опитам даже да ги заснемам. А придружено ли е това с някакви физически преживелици? Сега, когато сме се разхождали из Царичина, там, където беше бившата дупка, която вече е заровена, дето военните копаха нещо. Копаха. Там, като се ходим по пътя, много често всички, които живеят там, могат да потвърдят, човек изпитва едно боцкане по ръцете, по крайниците. Все едно, че друга енергия го докосва. Нещо, което те започваш, усещаш някакво трептене. Осезателно и не веднъж. Това е, което аз мога да потвърдя. Друга енергийно заредена местност, така ли? Вероятно, някаква енергия, която действа на сетивата на човек. По ръцете и по краката. Добре, Христо Кидиков, той също се е срещал с... Виждал Аз съм виждал, да. Хубава е думата срещал. Една от моите срещи беше скоро, така, преди няколко години, връщайки се от Варна, и вечерта късно стигам преди Търново, някъде на 20 км преди Търново, изведнъж отляво една светлина. Сила? Просто като точка. Светлина като точка може да дойде от всякъде. Не, ясно, добре, нека да кажа. Аз си карам колата и я виждам отляво как седи със същата скорост, която карам. Тя не мърда. Намалих и тя намали. Избързах напред. Стигнах 120-140 км. Тя продължава. Колко дълго продължи този екшен? Това е докато влеза в Търново. И в Търново мина от другата страна, преди да навлеза точно, беше от другата страна. След това влезнах и отидах на една бензиностанция, на която трябваше да зареда гориво. И момчето го оставих да зарежда, отидах да платя, връщам се и той казва, много ми мирише на гориво тук около вас. Дайте колата напред, дадах колата напред и отдолу цяла локва. Просто имаш. Отворете, казва, капака да погледна и вика, аз нищо не можа той да види, но аз не ви препоръчвам да пътувате. Като че ли това нещо ме накара, аз останах в Търново и след това на другия ден отидахме в един сервис и се оказа, че от главния там кран, който отива към мотора, е спукан. Пробив. Пробив. Значи това нещо може би ви е предупредило. Не дай да караш повече.
Това съвпада ли по някакъв начин с твоите преживявания? Не, виждам тези момчета колко не са подготвени по темата. Защо бе? Защото предполагат... вярват. Не, аз вярвам. 100%. Така е. Сега... в какво ти си по-подготвена? Аз съм по-подготвена защото много съм любопитствала от материята езотерика. Да, ама ти първо също имаш собствен опит. Имам лична среща, може да се каже. Кога беше? Вероятно някъде и снимките ми вече съществуват в едно друго измерение. Преди години с Кольо Анастасов. Да, аз искам да благодаря първо, че ни срещаш с заедно хората, които сме по пътищата години. И обикновено ние по нощите, когато народа кротко си спи и си сънува и леле някакво светло бъдеще, ние всъщност сме по пътищата. И казвам, артисти, проститутки и кучета по пътищата посред нощ. Само ние щъкаме напред-назад. Това с години. Да, затова ние се оказваме контактьорите. Не случайно ти ни каниш нас. Защото първо знам, че е имало такива преживелици в Верно е. И с Кольо Анастасов пак от някаква стъгда се връщаме. 2:30 посред нощ. Аз шофирам естествено. Кольо философства нещо, мисли. И в един момент... това беше даже преди 89-та година. И ще кажа защо помня, че преди, защото той тогава беше проф-председател на Сценичния театър. И изведнъж... на среща с извънземните. Това всъщност е голямата смешка. И пътувам, аз шофирам, Златица Пирдоп. Те, тук бяха разделени, тук се обединиха, града стана Средногорие, пък мъжа ми каза да не стане пардозлат от Златица и Пирдоп. И какво? И изведнъж огромна чиния с всички възможни цветове на палитрата. Чиния огромна. Просто като окачена, не се вижда мястото къде, но стои и трептат светлините и го виждам. Имала съм такъв сън невероятен. Но чакай малко едни реклами, за да се успокоя, защото ми разблъска сърцето. Добре. И продължава. Рекламата успокоява. Да, добре. Мен лично е направо транквилант. Добре.